Дами и господа, тази песен е направена директно от Иван Холандеца и неговото семейство специално за Иван Холандеца и за неговата жена за Ангелина и за неговата дъщаня за Кута, за най-добрия в Холандия. Дани Експрес Мюзик, Авела Кая Гилитаров, Иван Холандеца и Леско семейство директно от Ямбол. Поздрав Керава, Меромнаке, Ангелинаке, Мечаяке, Кутаке, Мастаре, Тумаре Мосте и Симан Будбари фамилия. Бутикере на 40 лет, всичко съм постигнал, всичко сам се издигнал. Има жена